Снегът, който зарадва най-вече децата, вдигна продажбите на шини в търговските обекти. Тази позабравена заради липсата на сняг последните години, но любима детска зимна игра бе сред най-търсените по магазините в неделния ден. Търговец е на един от най-оборотните магазини на пазара в Кърджали, коментира, че само за ден е продал десетки шини. Тази зима има продадени около 50-ина, което е сериозен скок в сравнение с минали години. Цените им варират между 30 и 110 лева, но най-търсени били тези между 30 и 50 лева. Със сигурност всички те вече са използвани многократно. В най-снежния ден до сега множество деца с техните шини окупираха всички възможни пространства, идеални за ледени пързалки в Родопския град. Една от тях бе в парк Простор, където малки и големи се радваха на зимната приказка, така позната в миналото, но рядко явление в настоящето.